суджучец, ушички, пилешки крилца и на пълна купа с пържолки, сладинка. И той всичко заминава на скарата. Хайде. Да подготвим барбекюто, да го загреем. Да загреем скарите. Хайде. Едно групажно барбекю, групажно. Има още материал за слагане. И суджучец. И суджука е задължителя. Хайде, и зеленчука. Да сложим. И пилешките крилца и те. И те на скаричката. Сега след малко слагам и за последно и ушичките. Уши с сусан. Да сложим ушички с сусанец. Хайде, готови сме вече. Групажното барбекю са пренесли на групажната дъска. И сядаме на масата. На здраве на всички!